Geometri. Bulgarsk. Геометрия. Български език. Сиркел. Окръжност. Ректангел. Правоъгълник. Квадрат. Квадрат. Пирамида. Пирамида. Трекант. Триъгълник. Цилиндър. Цилиндър. Пентагон. Петоъгълник. Паралелограм. Успоредник. Винкел. Ъгъл. Кюбе. Куб. Присма. Призма. Радиус. Радиус. Диаметр. Диаметр. Линия. Права. Пункт. Точка. Кюле. Сфера. Ареал. Площ. Пи. Волюм. Обем. Кюрва. Крива. Симетри. Симетрия. Полигон. Многоъгълник. Ikke glem å abonnere på kanalen vår. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал.